Добър вечер! Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Началото на септември не е причина за края на летния сезон във Варна, твърдят експерти. За много от работещите почивката вече приключи, но немалко са и тези, които ще посетят морските курорти именно през септември. Прогноза за топло и слънчево време, както и драстични намаления на цените по Черноморието, продължават да привличат многобройни туристи. По данни на хотелите, броят на нощувките и приходите надвишават тези от изминалата година. Това каза за телевизия Черноморе професор Стоян Маринов от Варненската туристическа камара. Според него очакванията за силен сезон се оправдават, а Варна отбелязва ръст при потока от туристи в сравнение с изминалото лято. Което е добре, като се има предвид, че Турция се връща на туристската сцена. Само за отбелязване, ръстът за летище Анталия към юли месец е някъде към 38%. И на този фон ние на нашите летища също имаме ръстове. Вярно, Бургас е малко по-малък, около 4% за месец юли, докато Варна е с 10% ръст на туристопотока. Това също е един показател, че се справяме успешно на фона на конкуренцията. Традиционно през септември цените се понижават. Очакванията са у нас през идния месец да почиват 1 милион и 600 хиляди българи. Промоциите са сериозни. Ако август месец, примерно един 4-звезден хотел на първа линия предлага All Inclusive за 160 лева, в края на септември вече офертата ще е някъде на половина, около 70 лева. А има и по-нискокатегорийни хотели, които предлагат оферти на полупансион в рамките на 35-40 лева. И при условие, че прогнозите са за слънчево, за хубаво време, спокойно море, при тези ниски цени доста най-вече български граждани, пък и не само български граждани, примерно от съседна Румъния, ще могат да отдъхнат при едни много прилични ценови условия. Очакванията по Черноморието са за силен септември. Не се изключва и възможността множество резервации да бъдат направени в последния момент. Приключват летните ремонти в 30 училища и 22 детски градини. Основен ремонт на санитарни помещения е извършен в детски градини Дружба, Незабравка и Маргаритка. Изградена е и мълния защита и е направен ремонт на покривите в детските градини Ян Бибиян, Зорница и Дружба. Летните ремонти на 30 училища и 22 детски градини на територията на община Варна приключват, съобщиха от дирекция образование и младежки дейности. По-мащабните строителни дейности в училищата са извършени в 4-та езикова гимназия, в училище Свети Климент Охридски, в училище Йордан Йовков, Свети Патриарх Евтимий, училище Ангел Кънчев, Васил Друмев, в общински детски комплекс Варна, както и в училище Цар Симеон I. В Националната гимназия по хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски има ремонт на покрива, изграждане на инсталация за пожароизвестяване и мълния защита, в училище Стоян Михайловски саниране на северната фасада на корпус А1, ремонт на тротуарната настилка в училищния двор. Строително-ремонтните дейности в част от детските градини са приключили, а в останалите това ще стане до края на месеца. Детска градина Петър Берон е извършен основен ремонт на покрива, подмяна на топлоуменник и на котел, детска градина Гълъбче укреп на тераса, а в детска градина Моряче – хидроизолация на покрива. Във връзка с строителството на обект на улица Мара Тасева в обхват от булевард 1 май до булевард Народни будители района Спарухово ще бъде въведена временна организация на движението от 19 часа днес. Ремонтните дейности ще бъдат извършени на етапи с цел да се избегне затрудняване на трафика. Първият работен етап предвижда затваряне на южната лента за движение в посока квартал Галата от булевард Народни будители до булевард 1 май и пренасочването на движението по обходен маршрут по булевард Народни будители и улица Кирил и Методий. Северната лента ще бъде отворена за движение само в посока от булевард 1 май към булевард Народни будители. Към другите новини, близо 9 милиона лева е стойността на програмата, по която може да кандидатстват рибари. Те могат да получат финансиране за закупуване на ледогенератори, хладилни камери и други. Крайният срок за проектните предложения е 21 ноември. Управляващият орган на програмата за морско дело и рибарство отвори прием по мярка добавена стойност, качество на продуктите и използване на нежелания улов. По мярката може да кандидатстват рибари, които искат да преработват собствен улов или да го предлагат пряко на пазара. Те могат да получат финансиране за закупуване на ледогенератори, хладилни камери, специализирани транспортни средства за превоз на риба и оборудване на пунктове за първа продажба. Бюджетът на приема е 8 милиона и 700 хиляди лева. Програмата за морско дело и рибарство
рибарство покрива до 50% от дейностите в проектното предложение, но ако кандидатът извършва дребномащабен крайбречен риболов, финансирането може да достигне и 80%. Стойността на безвъзмездната финансова помощ за един проект не може да бъде по-малко от 5000 лева и по-голяма от 200 000. Инвестициите могат да се извършват както на сушата, така и на риболовните кораби. В случай, че са на борда, плавателните съдове трябва да са регистрирани като действащи и да са извършвали риболовна дейност. В продължение на поне 60 дни в морето през 2015 и 2016 година. Крайният срок за подаване на проектни предложения е 21 ноември. Срив на раждаемостта във Варна от началото на годината. 2051 деца от родените до момента в града, което е с над 500 по-малко от родените за същия период на миналата година. Вижте. Много голямо намаление на новородените през първите 7 месеца на тази година сочи регистърът на ражданията на Министерството на здравеопазването. От 1 януари до 31 юли у нас са родени 32820 деца, докато за същия период на миналата година те са били малко над 35 000. Само за 7 месеца намалението е с над 2000 бебета, което се очертава като най-драстичния спад в раждаемостта в последните години. За сравнение, през миналата година намалението спрямо предходната 2015 година беше с около 760 бебета. През 2015 година спадът спрямо 2014 беше с над 2000. Сега обаче тази граница е достигната още в средата на годината. Най-шокиращи са данните за Варна, където доскоро имаше лек ръст на новородените. За първите 7 месеца на тази година са се родили 2051 деца, което е с над 500 по-малко от родените 2661 за същия период на миналата година. Ръст на раждаемост продължава да има в София, традиционно най-ниска е във Видин. Пътуванията на българи в чужбина се увеличават с над 15% през юли. Посещанията на чужденци в България надхвърлят 2 милиона, което е с 8% повече в сравнение с миналата година, сочат данните на Националния статистически институт. По данни на Националния статистически институт, пътуванията на българи в чужбина се увеличават с над 15%, тези на чужденци у нас нарастват с 8%. Прави впечатление, че въпреки ръста на екскурзиите зад граница, през месеца българските пътувания в чужбина са предимно с други цели, като гостуване, обучение, посещение на културни и спортни мероприятия. Най-съществен ръст при пътуванията на българи е отчетен към Италия, Австрия, Испания, Франция, Великобритания, Румъния и Гърция. Намаляват пътувания към Русия и Чехия. При чуждите посещения у нас се запазва тенденцията да доминират тези за почивка и екскурзия. Осезаемо нарастват посещенията на чужденци от Европейския съюз в България през юли, като делът им е 62,3% или с близо 10% повече в сравнение с същия период на предходната година. Към международните новини, български гражданин е задържан в Лондон. Лицето е заподозряно в извършване на убийство, съобщи пресцентърът на Министерството на външните работи. Българското посолство в Лондон е уведомено и в момента тече следствие. Следват още новини от света. Над 2000 души бяха спасени от наводнения Хюстън, след като ураганът Харви заля Тексас с поройни валежи. До момента официално са потвърдени 5 смъртни случая. Възможно е да има и още загинали, тъй като много превозни средства по пътищата са буквално под водата, както и редица населени места в щата. Националната метеорологична служба на Съединените американски щати определи климатичните условия в Тексас като безпрецедентни. Град Хюстън с население повече от 2 милиона души е напълно парализиран. Големи части от него са се превърнали в езеро, много от станциите на метрото и пътищата са под вода. За две денонощия в някои части на града бяха отчетени 700 литра дъжд на квадратен метър. Същевременно валежите продължават и се очаква до сряда на някои места в щата да достигнат повече от 1000 литра на квадратен метър. Колумбийската бунтовническа групировка Революционни въоръжени сили на Колумбия се организира в политическа партия на организирана конференция в столицата Богота. Това е ключова стъпка за превръщането на левичарската група в гражданска организация след 50 години на военни действия. Шестдневната среща на членовете на ФАРК, които предадоха повече от 8000 оръжия на ООН по време на демобилизацията, се очаква да завърши в петък с партийна платформа, чието име все още не е известно. Атентатор-самоубиец се взриви близо до военен конвой в южната афганистанска провинция Хелманд. При нападението са убити най-малко 13 души, а няколко други са ранени. Самоубийствената атака е извършена от боец на талибаните, които водят нестихващи сражения с афганистанските сили за сигурност.
А сега към едно интересно дарение. Варненецът Ангел Казанджиев дари днес на уличната библиотека Рапана на входа на морската градина близо 400 книги. Плановете му са да остави още около 100 в близките дни. Вижте повече. От събота във Варна функционира уличната библиотека Рапана на входа на морската градина. В нея всеки може да вземе книга, за да си я прочете. Хубаво е след това да я върне или ако не го направи, поне да остави друга. Варненецът Ангел Казанджиев е направил дори нещо повече. Дарил е около 400 книги от личната си библиотека. Случайно видях в интернет за тази инициатива онзи ден и много ми хареса. Виждал съм в Хърватска, в Австрия подобни улични библиотеки, които са свободни и се ползват с голям интерес. После като погледнах тук какви книги има оставени, имаше доста спам, в интерес на истината, в основа на марксизма, на ленинизма, явно някой се е чувствал мазето. Избрал е бестселери, главно на руски и западни автори, които ще са интересни за клиентите на безплатната библиотека. Ангел Казанджиев има трима сина, които не проявяват особен интерес към литературата и затова е решил вместо книгите да събират прах по рафтовете, да ги дари за добрата кауза. Че оставихме си неща, които смятам, че са класика. Изключвам Шекспир, Гьоте и прочие автори, които наистина са класика. Оставихме си любими книги, които са наши любими, които повтаряме да четем, Дъглас Адамс да речем и българските автори, съвременни български автори, които така иначе се останат вкъщи. Книгите, дарени от Варненеца, се радват на голям интерес. Семейството му ги е събирало над 20 години. Въпреки, че е донесъл 400 книги, Ангел Казанджиев съвсем не е приключил. Ще донесе още близо 100 заглавия. Капацитетът на библиотеката е 900 книги, така че спокойно може да направите някой щастлив, като дарите хубава книга. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът започва точно в 20 часа. Спокойна вечер!